Тъй верно. Да, бе. Гледай коста тук, шефе. Значи рибата е отгоре, човек, гледай. Да. Искам да намаля майна. Трябва да намалим дълбочината и най-вероятно трябва по-малко това. Обаче всички са си направили едни такъми. Всичките са си направили, викам, едни такъми на лодките, едни приспособления. Това ми изчезна плувката, трябва да идем да я фатям.